Не бе, защото, какво ще снимаме? GTA. Е, браво. Кого стори мода ли ще играем? Всички заедно. Айде стори мода да играем. Айде, аз ще съм Франклин, ти ще си кучето на Франклин. Защо давам такива идеи? Айде Сашко, гравита ли си в ролплея да си ми животното? Не. Що? Я да те чуя как лаш. Що бе мода е папагал? Я, мяукай. Вече има нещо. Добре, добре. Повече няма да ви пускам мяукането. Който иска в OnlyFans-а на Сашко. Има как мяука. Мога и като малко котенце. Не, чакай. Не, това е виеща, умираща мечка. Арпи, любимото ми. Всеки път получавам като си тука. Сашко, ти не си правила, не си правила ролплей с монстър, обаче е много забавно, повярвай ми. Не си виждала толкова некомпетентен човек, който може да играе видеоигра. Що? Щото не знае да си плати фактура. Не знае да си извади телефона. Нищо не знае. Не знае да се Не знае да се нахрани сам човека. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз, монстъра Сашко и Шорта заедно с вас ще играем GTA 5 паркури. Преди да започнем, ако желаете още от тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А аз да ви напомня за фен срещата, която ще бъде следващият месец на 24 ноември и ще продължи цял ден с шоу, което ще ви забавлява адски много. Заедно с Хевана и Viva.com Game On, това ще бъде едно от най-запомнящите се събития в близките години. А там, освен че ще се видите с нас и ще се забавлявате, ще има и страхотни награди, като първите 250 взели билети участват в томбола за PlayStation 5 Pro. Ще има още раздаване на Samsung Galaxy Z Fold 6, компютърни кутии и още куп награди. Така че, ако искате да си вземете билет, линк ще може да намерите долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Сега музика къде е ми? What? Майко. Що започваме? А, появи се. Това е от 2013-та, бата, още е в началото. Не, не, ново е състезанието, ново е. От преди един месец. Много интересно нещо. Не само, че играта ми бъгва, но ми бъгва и познайте кое. Айде, ревна. И OBS-а ми бъгва. Ревна. Няма как да не се прецака. Оф, с парашути ли сме? О, не, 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 не. А, иде, загинах току що. Давай, това а, е яко. Абе, трябва парашут. Това не знае. Давай, абюзвай. Аз човек, не съм... Не съм ползвал парашут от много време. Той не знае да абюзва май. Човек, смятай, аз се справям. Монстър за сум. Смисъл, аз съм най-отпред. Аз съм втория. Аз съм втория. Айде, бе. Давай. Контакта вече дойде между другото, то сега ще се разплёка. Нали? Ще разплёкаш, да. Айде, превъртане, къде са? Свали тази раница по-бързо е. Давай, да. Ааа! Игрите на глада! Което ми напомня... Ааа, Сашко, че какво направи, бе? Не! Айде, мойка! Има, има... Мамка! Роблокс има много як мод за игрите на глада, само това ще казах, че съм следна, никой не ме освободи. Да не каза Роблокс, давай, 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 тичай. Е, аз съм сюр, брат. Леле... Е, настигнахте ме, безсрамници. Да. Довиждане. Ара бе. Не! Айде! Нямаш място! Да, да. Изчезвайте! Няма! Отпред атака! Падни! Бам! Не! А! Кво? Как само аз паднах, what? Що не ми скочи героя? Шо ти се отгъза ми! Само моят герой не пожела да скочи. Айде по крана! А не, това не е кран. Какво е това? Кран бе луд. Брат, героя ми прави каквото си иска, нямам думи. Дима, ти ми прави каквото си иска, я се изключи бе. Гледай го бе, не искаше да влезе в дупката, брат. Ще видиш една дупка, а какво? Не искам да ти виждам дупката, съжалявам. Не, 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 не знам за какво, аз не знам защо говориш за моя дупка, аз не съм. Простаци! Айде, с какво сме ся? Не знам дори защо го казах. Ти го каза, не аз, така че... Да, но... Мале, кога не съм правил. Ти почва да говориш по темата допълнително. Ле, ле, гръмнах. Шортлинг, къде си? Моето момче. Ох, пак трябва да влизаме през халка, брат. Какво имаме тук? Не, летим? Самолет? Летим? То стигна до самолетите ли, бе? Да, айде, витови самолет. Е, как не успях да го first try на това.
Та му се не види късмета. Ето плата. Що скочи насам? Чуват ли се? Това ще е невъзможно. Сашкото рипна. Тук искат с много интересни работи от мен, аз да не съм от... Аз как съм жива и съм долу? Така, добре. Ало? Какво ало? Тя не знае къде се намира. Да, съм долу на земята, смисъл не съм горе на състояние. Добре, дошла при смъртите. Аз ще откача, не мога да оцеля правата линия, човек. Не! Уау, това ми върза толкова... Също не ми върза, но предположих много добре. Тоя сега ще го спече. Как? Бих попала... Брат, тая рампа е сложена много криво. Коя рампа е от? Тука една. Изобщо не е сложена като хората. Опале, има перкани! Прави го перфектно! Не, завъртях се. Ама, сърка. Шорт, разкарай се от тука, бе, брат. Са перката няма да удари тебе, нали? Не, аз дори не знам да къде. Ама, защо те следвам, а като знам, че има такова дупка. Ей, как се дразня! Добре, как сте го фърстрай, нали, това тупо нещо? Перка, махни се от мен. Шорт, пак ти ударих! А? Брат, ударих пак перката! Да, сте я. Знам, а, да, браво, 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 радвам се да го чуя. Айде на самолета. Разкарай се, перка мръсна. Чорта, изяж го. Аз съм на самолетите вече, споко. Ей, то аз минах, също сега съм на самолет. Добре, не, аз тарих, ама това ми забави толкова много времето. Сега това какво е? Аха. Айде, пилот монстър е, давай. Добре. Да знаете, че има обръщане. Не, не му подсказвай, Лут. Аз съм най-добрия пилот. Не, вярно. Ало. Така. Брат, това изглежда като... Все едно някоя баба е плела нещо. Чорт, настигнахте! А не, чак, което? Къде чекпойнта, бе? Аз съм. Аха, насам. Чакай малко, защо не съм първи? Благо, как е благо пред нас? Благо ви е изял. Кога е минал бе, благо? Аз наистина не знам кога е минал. А, това не... Ще се събереш, Шорт. Ако ме убиеш сега, ще те убия аз. Мале! Събираме се и двамата, давай, Шорт. Не мога! Не мога да дам нагоре! Yes. Така, самолет, виждам къде сте, на кои перки сте били вие. Не, аз съм наново. Идвам! Това е много му. За няма вас съм. Благо как е, трябва да респауна и аз, Шорт. Респаунете, респаунете. Ама благо как го минава това, той да не го играл. Пуста, той не е факъпнал никъде. Това е скандално. Сашко е... Сашко не е последна. Как така, бе? Какво сте, бе? Това ще се обръща. Последна съм. Просто си съм мътим още от началото. Защото бе нестабилен камион, Шорт. Виждам ви, виждам ви! Настигам ви, его с камиона, къде скача! Шорт, искаш да те саботирам, кой сте с камиона? Аз. Моля те, не ли? Не, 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 не! Добре, превъртам се. Е, настигнах го! Ето го, мереме спауна точно във въздуха, брат! Леле, ето го! Този саботаж си заслужаваше! Къде сте всички? Аз съм на камиона за чорта. Аз пак да, нямам какво мина. Не го ли мина? Не знам какво прави, нямам си идея. Благо, къде си? Не! Ма Василя, аз благо не го виждам дори къде. Супер, аз го минах. Минах шорта. Стига, бе! Е напред тоя човек. Дай, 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 дай! Не ми стигна за силката. О, не. О, не, е, сега си брал лайката вече. Леле. Добре. Газ, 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 газ. Монстър е това преебаване, къде ми го направи и нема ти о, го. О, аз не съм те преебал, Шорт. Чакай, че тук има кринж нещо. Ай сега иска от мене да... Оф, брат! А, това ако не го направиш перфектно, няма минаване, Шорте. Ужас. Тук сега има излишно играене, можеш да ми го сложат чекпоинта баш на скока, ама не, сега ще ми го сложат на обиколки, брат. И сега не знам напред ли да се накуня, назад ли да се накуня. Млъкни, защото тук ти е вързало, че си го фърстрайнал. Не ми е вързал нищо. Всичко го направих по нормален начин. На мен ми е вързал, благо го минава всичко от първия път. Може да го е играл? Ми сигурно го е играл, брат, съжалявам. Ай, той благо си е добър. Той е изчезнал. Аз не добре, го виждам. Добре, ей сега го правя. Ей, Шорта го направи пак тоя. Добре, не е това. Назад трябва начин. Добре, невероятно, вау. Някой лепна. Не, пусти на стигнаха. Ще падна ли върху Шорта? Не, няма да паднеш. Май, колко кринжвам. Това е най-гнусното състезание, което си пускал някога. Така ли? О, настигнахме монстъра. Много е гнусно. Така, а ти защо се респауна тук, бе, монстър, е? Защото тук е респауна, ако фъкъпнеш напред.
Василе! Е, не ме пипай сега, не ме пипай сега! А, ти ме преебатам! Не съм! Самолета! Не, самолета нещо! Управлението! Няма си какво да направя тука! Нямам си никаква представа какво да направя тука! Е, аз знам какво! Нито назад става! Не мога да смъкнем скоростта, Васе! Ой, лиди! Ако го минете, ще лефна, между другото. Аз не. Аз айде! First try! Бе, как, напред ли се на кони, кажи? Сериозно. Не знам, има си опътване, може би. А, мога, ми кажи напред ли се на кони, защото аз и напред и назад се опитах и не става. На къде ти искаш? Аз го бутнах, той затова го мина. Аз не съм за тя. Рак, цак, цак, рак, цак. Бе, са, защо го правиш? Кое? Просто кажи напред или назад да се на коня. Нали ги знаеш ти, а има си подсказка, буквално ти е показано. Добре, направя го напред се накланя, шорт. Аааа. Не мога да кажа едно елементарно нещо, аз винаги ти казвам, Василе, невероятен си. Не винаги ми казваш. Моля ти се, винаги ти казвам. Това не съм ти казвал, някой път се е бавал. Аз те бутнах и го мина. Но това е само като съм първи, сега никой не играе в нас за първо място. Аз не оцелих. Кое не оцели, бе, Луд? Не оцели рампата ли, бе? Къде? Къде трябва да отида? О, не. А, винаги има нещо кринджело, което да ми пребе цялото състезание. Да, знам. Гери сега, и аз бях на тъпата, на тъпия лоурайт. Мога ви се, цяло състезание ги правя добре нещата и сега изведнъж тук се зашомбих като... Оле, въй. Олигофрен. Добре, тук и вие ще се изненадате. Може би, не знам. Да, изненадах се, трябваше да се прехвърлим, нали? I don't know. Не ме стискай. Никой не те стиска. Бра, аз се самоубих. Нямам думи. Не, аз не знам какво. Тук трябва да се прехвърлим отгоре ли? Благо финишира. Моля. Маняк. Много интересно. Мале, камерата е толкова счупена. Какво е това дърво тук на среднището, бе? Ама, ти мина ли го, Василе, това? Чакай. Ес. Yes. Бе, аз още не знам какво да направя. Какво? Моля. Няма и да разберете какво трябва да направите. Не виждам какво трябва да направя, не знам как си го направя. Нямам си идея как си го направя, формулата има твърде много сцепление, за да мога да го качи. Или пазиш буста за после. Не знам, не знам, маняци. Не става, what the fuck? А не, видя го, трябва да си останеш на това. Задъра. Формулата е толкова счупена, че седиш... О, не, това криш, ти наистина си си залепен заради даунфорса. Не да. Мога да повярвам. Аз няколко пъти се опитах да се прехвърля. И аз опитах да се прехвърля, и аз опитах. И аз не го очаквах. Аз го направих няколко пъти този номер. Мале, това е толкова нереалистично, че направо ме боли. Дори не се движим с повече от 400, за да мое не е възможно. О, не съм убих се, защото да не мога стане, да... Трябва да са по-висока скорост с формула. Да, съгласен съм. Смисъл, има вариант да е възможно. Мохтаре. Да, шорт. Не виждам! Трябва сме доста по-бързи. Ле-ле-ле-ле. Така... Мерси. Дай количке. Лети! Шорт. Тук сега какво става? Идвам. Радвам се, че идваш. Включих ти буста за всеки те. Случай. Знам. Сашко, ти къде си? Това го взимам? Най-последното. Разбирам. Най-надалеч. Разбирам. Аз всъщност не знам защо участвам в това, при условие, че аз нямам клавиатура, с която мога управлявам колата. Що нямаш клавиатура? Василе? Бака. Направих голямата грешка да объркам буста на колата с подводната й форма. GG. Браво, монстъре. Не знам, вие ползвате ли си... Не знам в ролплей... Да. Шорт, аз го фъкъпнах два пъти, невероятен съм! В ролплей кои бутони се използват за управление на колата? Да лети обаче, аз тия бутони ги нямам. Няма как да нямаш Shift и Control. Няма Shift и Control! Еми имам, обаче не мога. Добре, да ги ползвам. Добре, минал. С 58. GG! Какво правим тук? Време. Така... Тази кола за пори път я вижда, между другото, какво е? Не знам. Саш някакъв. Балкан. Това е Балкан или Буркан. Буркан. Не мога да взимам тия в нормалната игра, човек. Не мога. Мале. Гадна електричка.
Мале, опитвам се да не се бутам, ама... Е, сега ще стане фаул. 100% ще стане фаул сега. Шорта. Да, аз знах, защото моя... Единият тръгна да занася, аз опитах да се бръда да не ме изнесе мене и сега съм респаунът в началото. GG! Това май повече състезание. Аз става виста, монстре. Добре, сега няма да го кача цялото нещо, защото... Само аз пад. А, не аз лепам. Стига бе, лут. Няма да рестартирай състезанието, ако не искаш да лепам, не се шегува. Той опасен съм... Ой, шорта го... Аз паднах, брат! По най-малумния начин. О, моля ти се мъкни, аз съм на старта още. Не съм тръгнал, буквално. Аз съм пети, не бой се. Шорта как читна? Аз съм километри зад вас. Да ви тя колата не спира. Електричка е все пак. Не, това е най-големия буко, който съм карал. Глед. Съгласен съм, мале, това има много гален контрол. Защото трябваше да поднесе точно до мене, единственият, който поднесе от всички човек. И шорта. Не се притеснявай и шорта поднесе яко. Аре бе, луд, карай! Аз съм 8 бе, пич, нямам шанс да ви настигна. И ме удариха отзад. Благо е фъкъпнал между другото. Е, сега е тука, да, той да, по мене. Само Благо да беше фъкъпнал. Но тази кола не спира, да знаете. Братлето се движи с 2 км в час и не му виждам името дори. Шадо... А, това е Сашко е. Не, чакай. Сашко не играе. Шадо Феникс. Давай, да. Еее, това е като... Е, не брат... мога, брат, той се движи с 2 км в час, аз няма да ви хвана. С управлението на полицейска кола. Окачването е буклук. Братле, много бавно се движиш, дай по-бе. Отскача яко, да, полицейските коли така отскачат. Е, не, той дори не ми отстъпва да мина пред него, аз се движи с 2 км в час. Не знам какво да направя. Аз какво казах, монстър и контакта? Шеревне или шеревне? Шеревне. Съжалявам, защо вас не ви бутнат? Аз целта ми с контакта е вас да ви бутнат, не мене. Кой е това? Е, Сана, го искаш. Мале, братле, исках да се завъртя. Мале, ма тя някаква електричка, която брат не напира. Не, отвратителна е електрическа. Отвратителна е. Все едно е муско. Не, също се набира, доста е мощна, но... Къде е та мощ? Е най-пъгавата кола, която съм карал някога. Майко! Ти чуя, аз съм, не съм взел от някъде чекпоинт. Да, знам откъде. И шорта го пропусна. Айде ми просто карай по-бавно. Това бих казал аз. Да. Ти тя като се върнеш, ще виж откъде е вече. Не, аз не виждам. Ще трябва да се разпълнеш. Ама аз наистина съм го прескочил. Това е малумно. Леле, брат, ти си луд. Никога не гледаш, никога не гледаш. Ма, това няма лойка да е там чекпоинта. Защо е там? Не бе, той си просто... Ние го прескачаме. What the... Това трябваше по-силно да скочи тук. Айде, G, едното, давай по-бързо. G, ти моля, те кари по-бързо, брат. Защо? Защо падна просто? Той се отказа. Добре. Той си се мета там. Шорта е на кой чекпоинт си, бе, Сладур? На 12. Оле, ти си с 3 пред мене, бе. Аз как съм четвърти обяснение, нямам, ама... Е, аз ти казах, че ще ни настигнеш. Не съм ни настигнал. Та кола е отвратителна. Та е най-гнусната кола, която съм карал в тази. Невероятно гнусна е. Единството позитивно за нея е, че мога да катери почти вертикални неща. Сега, дали съм на тука? Добре. Мале, не, това дори като каса не мога да се управлява, ле. То не става. И спирачките ги няма никакви. Няма, това, аз това го казвам от началото, тя няма спирачки. Ти се носи на лед. Проблема е, че аз няма как да игра дори за близо до първото място. Защото вие сте с половин минути и минути пред мене. Той аз няма как да настигна шорта според мен, ако не фъкъпне той. Братле, за какво даваше назад? Всяко пъти фъкъпнах. А, виждам те също, не си кой знае колко пред мене. Но и ти си фъкъпнал просто на тази сучка. А, само един път. Мале, как бих ви путнал, ако имах възможност? Добре сега, какво трябва да направя? Къде съм? На къде ми е пътя? Ето, монстра, казах ли, той никога не гледа тия работи. Да. Абе брат, къде се го направи като хората? Къде ето го шорта, падни, шорте! Нагоре, леле, объркал съм пътя наистина. Сашко, мръдни си. Сашко не играе. Има друго Сашко, Василе, знаеш ли тата работа? Е, нека си има. Шорте! Това не мога да ти кажа ми какво трябва да направя. Падни, психиката ти е слаба. Окей, трябва да направя много битво, мисля, че трябва да получа. Това е пъзъл за мене, буквално е пъзъл. Не, брат! Не уцелих рампата! О, боже, къде ме върна! О, боже, къде ме върна! Тук да обърна, тук да карам направо.
Не мога да повярвам, ако заради... Трябва да скоча в зеления обръч, нали? Не знам. Защо казваш не знам? Като е очевидно това. Сериозно. Е, добре де, хубаво, като е очевидно, защо ме питаш? Ами защо? То е очевидно за мен, защото другите го правят това. Ааа... Ами не знам, може би като изостава някой толкова много, трябва да му помогнеш, да му кажеш едно-две неща. Е, аз... Ха-ха, може и аз да изоставам. Става, мора да си качи клипа, поне нещо. Не, няма да... GG, мерси, Василий. Мерси за информацията, не мога да кажеш едно елементарно нещо на човек. Аз какво съм ти виновен, да брат? Че не ми казваш. И че това начало ми са си нервичките. Просто казваш на къде си. Аз винаги ти казвам, ако си 50 км назад. Шорта сега ще завърши. Аз изпълням онова с Мерцедесите, дето не можеш да минеш. И аз ти казах просто минах и какво? Ти не ми повярва или какво беше? Ма да, то ти бъгна, то ти върза. Не, не съм бъгнал. Сега представя колко ти върза там. Да, да, да. Това беше до тотален късмет. Шорте, къде си бе? Аз не знам. Не, не си ли финиширал? Аз виждам шорта или не. Това е благо, виждам благо, ама няма шанс да го пана. Още карам. То малко чекпоинти останаха. Okay. Малко чекпоинти останаха. Майка ти автомобил гаден. Много е далече. Шорче те хвана, боря се за топ 3. Точно си топ 2, ако шорта не завърши. Ще завърша. Не, няма завърши скоро. А ти си първи ли още бе? Мисля, че аз съм на 19 чекпоинт бе, човек. Майната ти. Аз съм на 12. Аз не знам защо не правят просто очевидни паркурите, за да мога да си играеш паркур, не пъзел. Ако исках пъзел, ще казах... Не е очевиден! Не е очевиден! Щом не съм го видял и си карах напред и не е очевиден, значи не е очевиден. Шорте, ловим ли се на бас, че и тука да няма да види? И да го минава. Ловим ли се на бас, че и тука няма да види? Със сигурност. А, естествено, че ще има още неща, които няма да се виждат. Значи не е паркур, е пъзел. Което не, е кринч. Не е пъзел, бе. Ми не можеш да ми слагаш някакви скрити строки, аз докато си гледам колата, скрити. Къде се движи. Да, скрити. Леле, скрити. Ще е тегаво. Леле. Добре, е добре, радвам се да го чуя. Падни. Да, падни, шорте. Паднах. А, така, падай още. Ще ме кажа, падай утре, падай. Е, трай хардър. Але. Чакай, джойстика. Сега на Орай няма да видя нещо. Сигурно на Орайчето. Е, ти... Не, бе. Това финишира. Е, майната ти шорта е. Добре, тази стрелка ти видях. А, шорте, кога? Чакай малко, бе. Рети съм, минах благо лев. Да, знам за кое говориш. И това не си могъл... Колко пъти падна на това? Един път. Посмей да го миниш, Василио. Посмей да го миниш от този път. Монстър, какво искаш да не го мина ли? Аз съм точно на 2 секунди пред финиша и даже финиширам. Е, майната ви бе, брат. Това начало, как момент блъска само мене. Лагай, две втори места, доволен съм. Завъртях сам. Олеле. Няма олеле, има болеле. Нали знаеш, че сега веднъж шибнат ли те? Знам, Василе. Знам, не дай да казваш нищо повече. Кой е до мен отляво? Задължително буста. Не мога да си пуска, как го оцелваш бе, на една секунда го натискам, всеки път го изпускам. Тъпата ванила човек, като го промениха спама и вече не работи с спами, не мога да го правя. Леле, количката ми се завъртя и сега си бра лайката. Леле, добре че успях да се сетих да завия. Чакай бе, айде. Не съм, аз съм най-отзад, буквално. Айде. Аз съм най-отзад. То червения пич можеше да се събере, можеше да се събереш пич. Можеше да минем и двамата. Партията за клещ от теме. Чорт, мерси, че ми пусна малко място. Тука стана шибанка. Ти видя лязка. Как верно ли? Минах някакво. Айде, двамцата съм... Не бе, шо! Давай! Това са заклещиха. Оле, боже! Айде, бутайте го, пича, да го измъкнем. Чорт, какво ти се случи отзад, бе? Той обърка пътя. Пича... Просто... Хората объркаха пътя! Радвам се! Обичам ви! Василе, не ми кажа, че ще вземеш да спечелиш заради това, че пичвете назад на края карта. Да. Не знам. Монстър, идвам. Гледай го, Сашко, тук къде се заби. Добре, поне го успя да вземе на позиция. Не, можах да го изпреварам малко. Его благо мастера, като трябва да го изпреварам. Обе, тия малки гуми са толкова гадни. Веднъж заклещят ли се, боли.
Ама, ти как се заклещваш с кари? Буквално ако не се опиташ да заобиколиш някой няма как да се заклещи. Не, просто самата гумичка леко закача и те спира веднага, като спирачка. Ама взимай по... хубаво завойте тогава. А правя. По-широко. Е как ме спря, Благо? Спря ли ти тока? Ох, не, просто се той се удари и аз просто се нанизах зад него. Ай, ходим на лекичко, не? Достатъчно ме прецакаме. Пронизване. Мине, там сме тръгнали. Та се състезаваме кой ще бие първи или последен. Ох, който първи си остава първи, то при мен е... Да, между другото, това е малко неприятно, но виж... Лека, не, аз бях четвърти. Аз сега съм четвърти, а от осми почна. Аз съм седми. Да. Трети станах. Не. Ето, изпреварвам леко. Добре. Ме затваря, брат. Василе, този е зад мен. Да, не знам. Само не знам. Ми добре бе, Василе, никога повече няма да ти кажа нещо истинско. Не те е. Добре, сам. По водата е, кьорък ли си? Водата, Василе. То нямаш и аз се зачудих. Ако не се бях метнал във водата... Ма аз ти казвам някой път неща и един път не ми каза днеска нещо като хората. Аз нарочно те питам, аз знам, че по водата, ама искам да те питам, за да видя колко си откровен. Казваш, не знам. Аре, брат, разкари се от мене! Точно е плътно, за да ме притесняваме! Аз съм трети. Няма той този преди мене, така ме преба, човек, аз съм девети. Горд, съжалявам, брат, не мога да ти помогна. Sorry, искаше ми се да мога да се състезаваме. Мале, тия двамата първите, къде са отишли чак? Аз съм изолиран от всички, те също. Не знам за какво говориш. Но тяхната изолация е полезна за мен, защото това означава, че мога да си кара на пълна. Добре, това го фърст райнах. Ама... Той дали ще го фърст... Той не го фърст райна! Мале, знаеш какъв е проблема сега? Не, той е блокирал пътя, човек! Фърст райнах го, добре, минах го. Втори съм, Васко, идвам за теб! О, не. Йова, не! Айде, излизам на чело! Брат, количката ми запецна! А иначе такъв... Ти мода запецва където си иска. Сега ще виж като запецне в тебе. Аз ще паднеш. Да, тук да се разкара от мене възможно най-бързо. Аз се отделих от този бавняр, леле. Не знам, на мене днес ми върви на втори места, така че няма да се очуди ако още един път завърша втори. Не знам как така, човек, количката просто не мина. Абе, това прилича на глупо. А, не имаше дупка. И затова да, бе, аз знам, че имаше дупка, ма скочих. Не знам, човек. Аре, мале, то това се спирахат за сили, бе. Да, кадито е... Сложили са ти квочи на пътя да не мога да се мине. А те се чупат. Аре, защо не тръгва? What? Благо. Не мога да повярвам, гадната количка, човек, шарата. Плата ми, брат, овършот, защото взех кърбуст. Не. Извинявай. Давай. Тиквите ме спират, брат. Съжалявам, че не си ударил тиквите още. Не, паднах. Не. Не, това не мога да го качи. Не мога да го кача. Колата губи мощност. Да, губи доста. Не, настигнаха ме всички, защото се зарадвах, че съм първи. Нищо не казвах нарочно, за да съм концентриран. Не ме респонвай. Добре. Така, леле! Леле, това е сигурно най-трудното нещо. Излакомих се, бе! Ма взе чекпоинта, нали? Не. Не взе го, виждам те. Имам преди те, това тука не взех. Така. Аз съм шести. Мале, тая кола е нож с две остриета, брат. Или много газ, или никаква газ. Аз съм острие. Да. Аре, бе. Аре, бе! Какво правиш? Братле, няма! Ма аз не мога, е интересно. Давай. Маре... Е, не. Остана. Не! Не ти стигна за силката ли? Стигна ми, ама друго стана. Ам... О! Браво! Чакай бе! Не, то ме телепортира! Смисъл! То ме буста, брат! Съжалявам! Това ме уби, много ме уби. Да, знам, съжалявам. Добре, няма проблем с него. Проблем обаче, то пак не ми стига за силка.
Оле, въй, това трябва да се мине на пълна газ, монстър, казвам ти. Добре, Благо, явно аз съм първи, защото не те нямаш смелост. Аре, моля ти се, не мога да се. Давай, Благо, ти си. А, монстър е. Добре, отдай. Дай. Благо ме засили. Чорт, не мога, брат, извиняй, ще удар. Внимай. Е, не, сега ще... Е, сега, брат, не можем да го минем вече. Човек, исках... Гумичката ми се закачи за тебе, не те ударих нарочно. Добре, е, оттука. Да, монстър е монстър. Ми Благо... Те ударих нарочно. Ако Благо не мръдна, аз те мога да го мина. Майде, не! Падна. Не, брат, два пъти ли не? Я, респълнете малко. Ама, може ли като не мога да го минете, респълнвайте? Ма той трябва да мръдне. Е, ние сега как ще набучим толкова много хора тука, няма да мога да се чакаме. Извиняваш, yeah. Само от другата страна ще мина. Аз чакам да се мръдне. От тази страна ще трябва. Ли, той го мина! Аре, давай, шорт. Давай. Добре. Давай. И аз съм. Въй, как му върза... Чакай, монстър, не, ще пълна газа, защо спря? Няма, аз мен ме забави това. Той се хвърли. А, не мога да дам назад. Давай, аз ще избутам. Имам, двама могат да го минат едновременно. Добре, давай, защото допираме се и даваме газ. Аре. Чакай, Благо! Давай газ. Това е много гадно. Газ. Минах. Але, минахме го някакси наистина. Добре, това ми харесва, интересно е. Чакай, шорта е. Ще ти трябва засилка, шорта. Не, брат! Чакай. Маневрирам, брат, извинявай, ще падна, ако не дам назад. Чакайте, не скачайте, че ще ме убиете, не скачайте. Добре, чакай. Да застанем, прати място. Стойте, да. Изчакайте, ще ви кажа кога разкачате. Защото ще ме самоубиете тука. Аре бе, гадна кумичка. Да, не я форсвайте, по-добре да не ви се спукат гумите. Ама не, то наръчна се дава. Да, да е наръчна. Ще те тогава ускорява. Добре, раз, два... Успяваш ли? Е, сега ще видим, трябва да го направя. Да, може да тръгвате. Няма повече такива, това беше. Така. Опаленка. Не, възможно. О, не. Аз не успях. Да, да се. Проблема е, че количката ми се преобърна много яко. Аз не знам как не паднах. Тука ли бе? На това предното. На кацането най-вероятно. Да, кацането бях по таван. Не знам как не умрях. Аз кацах много настрани, не знам как не се обърнах. Мисля, знам как да изконтролирах го, ама бях много близо и много опасно беше. Така, опасно близки. Проблема е, че няма откъде да ви мина, аз се опитвам да игра за състезания, не за паркурчик. Е, то всеки е така. Има къде. Не виждам къде. Без да се изчакваме, де. Със изчакване искаш да кажеш някъде, не миш. Ето! Ето! А-а-а. Брат, защо падна? Лере, къде ме върна? Ай, GG. И двамата паднахме вас. А, вау, честито монстъра, не е писано, значи. Колата не знам какво и стана. Караше си прекрасно. Моята кола, не знам какво стана и при мен. Мисля, че просто се пуснах по много тъп начин. Не, аз не се пуснах по тъп начин. Тя застана по тъп начин, когато тръгнах. Шорте, ма гледай, то нещо хлъзга обаче. Шорта ще падне, ми да, защото го не, шорта няма да падне. Той сега ще го мине, защото не снима, знаеш, ние, защото снимаме. О, да. Със сигурност. Чорт, падни. Знаеш какво ще е яко да паднеш? Не, няма. Невероятно готино ще е за нас. Ей, за вас. Аз... Не, брат, и Бодо те спрати, бе! Ей! Аз съм трябва ти от другата, брат. А, къси нага обаче! Пак си зад мене, не опитвай да ме минеш. Трябва да оставиш да го мина първо аз! Не мога да те оставя да го минеш първо ти, Василе. Но се опитах да не те бутна. И затова стана тази ситуация. Не ме бутна. Не знам да опитах се да не те бутна. Хора, знаете ли аз го виждам? Финиша, да, то ще финишира. Да, знаем те, шорт. Ние паднахме 100 пъти с монстъра тука. Ние се опитваме тука да направим нещо. А, мина го. Ох. Не ми кажа, че цялото състезание, наистина ще останеме във всяко състезание, втори, аз всяко състезание, трети. Ка. Аз го минах. Айде. Падна ли монстъра? Жив съм. А, ето, казах ли ти? Просто трябва да ме оставиш. Да, ама не искам да си втори пак. Е,
Няма да съм втори пак! Хайде бе! Ще си изям! Падни бе, луд! Не, няма да падам. Пах ти гадната количка, брат! Кади! Защо и с какъв акъл го пуснах това кади? Зех, чекпоинта. Шорт, ти, защо не си финиширал? Пах си изтресох, защото не мога да набере. Искаш ли ако те видя някога да ти купа джунер, ако му оставиш да спечеля? Да, той няма да те видя. Не му... Падна. Аз. Мене училището ми беше, втората сграда на училището ми беше до тях, бе. Ти от ли си? Ама той всеки път спеше, като исках да се разберем, да се видим. Той не е спал. Всичко два пъти сигурно. Не му се е излизал. Падни бе! Малък! Ренгърш, не. Няма да падна. Падни! Ще те захапя за крака, като се видим. Айде! Дем, къде си паднал тука, бе, брат? На камъче едно. А, лад. На колата. Нали знаеш, някой път бъдва. Лелева се. Чакай, ама това, аз мислех, че мога да се подпра на него. Е, няма той. Финишири да не е първи той. Не, чакай. А той е финиширал. Чакай. А, той е финиширал ли, бе? Аз за какво се боря? Ние си мислиме, че не си. Не, бе, дайте ми дюнери, па ще си помисля другия път. другия път. Какво чакаш, бе, малък гоблин, завършвай, виждам те, че си на финиша. Не, там е трудно. Ай, той се задръсти. Ай, сега ще го мина. Не съм се задръстил, ти ще се задръстиш след малко. Това се е леко. Аз знаеш ли защо бях толкова бавен там? Исках да застана пред финиша и да блъсна Васил. И като се опита да тръгна после, там... Втори! Аз ти казах! Аз искам да бутам Васил пред финиша и затова спрях на второто. И като спрях после не можех да тръгна, човек. Гъгъ. Еми оставаме си всеки с позициите си за деня. Освен шоти. Да, монстъра, трети... И така, видя се какво стана. Само втори места днес. Не е било писано да печеля. Надявам се епизода да ви е харесал и да сте се забавлявали. Ако е така, шопете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.